ме стъпи, тук ме се разтъпе. Стига. Те така не могат да играят с хора. Да, специално за точката. Хала ме киспет. Халал да му кюспето. Браше на обстрана курас. Чук. И върти. Хоп. Еба, това никой не може да направи. Това никой не може да го направи. Това е престъпление, нещо. Това е прекляние. Напред тази стъпка. Ама копарди сой. Доше. Как ги правиш ти работи? Бърга, опрей. Тая камера разнарти. Не се дръпни се. Тая чужик бе ти. Това подмятай корема. А така копарди сой. Върна, доше. Безерно да парака. Чакай, ще да. Майко, и да биламе. Нека не те лоши. Чакай, тук да пол. Искам газирано да парака, ва. Нека, там горе. Газирано да искам. Там горе има, бе. До градата. Паратка газирана има до къде, бе. До градата, бе. До градата, бе. Нека ли, бе. Паратка. Искам газирано да. Батошо! Паратка газа. Програма, ако. Програма. Кажи, че за времето има програма. Кажи му. Адаш, за времето има програма, да знаеш. Не са притеснени. Балета. Еба ги. Не, това никой не може да го прави. Абсолютно, ако има някой. Опака, чувате. Наиве. Вкусно. Мостер бе, речем. Мостер бе, речем. Татишка, там трябва пластмаса. Ама тя е паратка. Иска така да използва. Буща. Иска специално газана да даде. На стил. Вярно да е. Мартене. И ще проводи всички да нямаше. Копарди сой, бе. Ох, майко, бисмилlah. Искен лек. Ой, бати, майка, това такова нещо не знае. Няма. Та, само тук може да ги работи. Таки представления. Такова нещо. Сега с стъпките. Това е. Стига лоше. И това паратка газрана.